Предишния епизод видяхте. След като полицията открива огромното количество хероин край Елин Пелин и прави обиски на четиримата задържани, се натъква на доста любопитна улика. От известните мобилни телефони тогава на лицата, по паметта на един от телефоните, който се ползва от лицата, е открит телефонен номер, който беше записан с името Грозния. По това време сме го установили това нещо, че този телефон е ползван от Махмуд Ерджан. Един от трафикантите признава в разпит пред антимафиотите, че на върха на наркоканала стои Махмуд Ерджан. На 27 август на ГКПП капитан Андреево в автомобил са открити 33 кг хероин. В Свиленград започва разследване. Арестувани са двама. Румен Гълъбов и Димитър Кадински. Между тях е проведена очна ставка. По време на тая очна ставка за първи път и неочаквано за защитата на Гълъбов, той спомена името Махмуд Ерджан като поръчител и организатор на канала за пренос на наркотици. Беше ми разпоредено да започна издирването на лицето и евентуалното му задържане. Служителите от ГДБОП организират капан на Махмуд Ерджан. Знаят, че на 14 февруари той ще направи всичко възможно и ще се срещне с любимата си, фолк-певицата Лиана. Причакват го в деня на влюбените, предпочитаното от него заведение. Атакувахме 4 човека, които бяха в ляво от входа. Докато се усетят, вече им бяхме сложили белезници, не се наложи вадене на оръжие. Докато Махмуд е в ареста в Свиленград, в градчето полицията засича странна визита. Баймиле с много охранители. Големият наркобос се опитва да предаде на брат си тайна бележка с указания, писани в ареста. Въпреки полицейската информация, че Махмуд и брат му извършват заедно престъпните си начинания, няма никакви преки доказателства срещу Апо. Той не е споменат и от Гълъбов и Кадийски. Това принуждава МВР да го експлоатира от страната. Но по-скоро са по-интересни от обстоятелствата, при които се случи самото експлоатиране, че бяхме принудени да направим комбинация с колегите и да му обещаем привидно, че ще бъде извършено свиждане между Абдулах Ерджан и брат му задържания Махмуд. За което многократно бях молена, включително и по надлежния ред, с изрични молби от страна на защитниците, да бъде осъществена такава среща. Аз, разбира се, отказах с нарочни постановления. За целта се обадих на един от защитниците на Ерджан и му казах, че трябва да сме съгласни да проведем свиждане между Абдулах Ерджан и брат му Махмуд, но просто трябва да се донесе паспорт. След това изведох Махмуд Ерджан в присъствието на праводача по делото и му казах, че ще направя всичко възможно да се срещна с брат си, да откликна на неговата молба да се види. Той така видимо се успокои, дори започна да се шегува. Каза, че в България било много хубаво, това било недоразумение неговото задържане, след което започна да говори на турски нещо с праводача и каза, ми аз след това продължи на български. Аз мисля, че мога да ви помогна, но ако и вие ми помогнете. Казвам, нямам намерение да коментирам този въпрос. Помощта тук
техниката е неуместна. След което ми беше отправена оферта от размер на 50 000 долара, за да пропусна да изпълня задължението. И по този начин да му помогна той да излезе чрез историята. Приключих разговора, без да знам отговор на този въпрос и го върнахме обратно след семинара. След което веднага го споделих това нещо с колегите от НСБОП, които чакаха Абдулахи от Джан да пристигне да му връчим заповедта за експлозиране. И веднага да бъдем готови да го проверим на служителите от турската страна. След това вече започнахме разпитите на останалите свидетели по случая. Имаше много хора за разпит. През това време Махмуд Юджан силно се изнерви от престола в килията. Търсеха се всякакви опити и начини да бъде за съответните мерки за исканията промяна на мерките за неотклонение, която му е наложено задържане под стража. Се е болен. Разследването продължава. Водещият следовател решава да направи очна ставка между Махмуд Юджан и Румен Гълъбов. Неочаквано Гълъбов променя показанията си. Никога не съм виждал точно. Твърди, че е виждал Махмуд единствено в следствения арест. На посочена точна ставка между Махмуд Юджан и Румен Гълъбов при въвеждането на Махмуд Юджан в стаята, когато присъстваха защитниците на двете страни, и правилата, разбира се. Махмуд си позволи да ме обвини, че съм първо жена. Второ, че не искал да... Не искам Георга да ми гледа делото. Тогава реакцията ми беше доста остра. Наложи да го разпакираме с думи, на което защитата не възрази. И по време на между различните заседания получи информация, че Махмуд Юджан отправя заплахи за по отношение на личната ми сигурност. Тоест, беше се заканил да ме убие. Това, разбира се, беше подложено на сериозен анализ. Това бяха уведомени съответно колегите от НСБОП. Решихме, че няма смисъл да ми бъде за вас. Така за себе си исках да изразя данни, след като беше приключило, му беше разрешено свиждане с фолк-певица Италиана, която междувременно беше станала майка на детето му. Влязъл в следствения арест и директно попитах Махмуд Юджан кога смята да ме убие. Той, видимо, се притесни между другото. Явно там се командира на екипа и други колеги от следствения арест, но той се извиня, след което каза: ама няма такова нещо, аз някой те е излъгал. Казвам, как така, че си го заявявал в присъствието на съответни лица. В затвора също го е казвал, но това стана достояние на службите и трябваше да бъдат взети мерки. В същото време установихме, че това е бивш кюрски партизанин, ангажиран с каузата за организиране на самостоятелна кюрска държава на територията на Република Турция. По данни на МВР и както отбелязва пресата, на три от ключовите заседания по делото в съдебната зала присъства лице, което е познато не само в България и Турция, но и в Западна Европа. Това е Ердан Чечен, член на фамилията Юджан. Той се озовава в България с помощта на по-големия брат на Махмуд, Максун, за да се убеди с очите си, че нещата вървят в правилната посока. Първата визита на Чечен в Свиленград е на 16 януари 2004 година. Както е отбелязано в журналистическа публикация на заседанието същия ден, Махмуд Юджан проговаря за първи път и заявява, че процесът срещу него е скълъпен. Следващото посещение на Чечен в залата е на 27 февруари, когато съдът променя мярката на Юджан от задържане под стража в домашен арест. Чечен идва за трети път в залата на 2 ноември 2004 година, денят, когато Махмуд Юджан е обявен за невинен от Свиленградския районен съд. След решението на съда на Махмуд не му оставя нищо друго, освен да се върне при своите приятели.
а какво се занимават с някои от тях. На 10 януари 2004 година в България от Турция влиза братовчедът на Махмуд, Фарук Юзмен. Получихме информация, която информация касаеше лица от български произход и лица от турски произход, които имат намерение в този период на годината да осъществят голяма сделка с наркотично вещество хероин. Ние от проведените оперативни мероприятия установихме, че те наистина са пресекли нашата граница през същия ден. Един от полицейските екипи осъществява наблюдение на един от лицата, за които се подозираше, че участват в престъпление, именно в Фарук Юзмен. Имайки предварителна информация, че сделката най-вероятно ще се осъществи в района на Вакарел, на виадукта на Вакарел, ние създадохме организация този район да бъде обезпечен, за което беше необходимо да се средоточат много сили и средства, но така да се средоточат, че нали, хората, които извършват противозаконната дейност, да не забележат нашето присъствие там. След около 15 минути беше забелязано да се движат двете коли една след друга. Екипите, които наблюдаваха тяхното движение, установиха, че те предприемат внезапно спиране, което нас ни наведе на мисълта, че те извършват някакво друго действие, което прямо ние няма да може да контролираме, и беше взето решение да се пристъпи към задържане. Аз излязох от дясната врата до водача и му виках полиция, стой да си двигател. Подаде рязко газ, като се опита да прегази мене и колегата, който слезе за тене от вратата. От колата се чуха изстрели. Втората кола също се опитва да избяга. Аз бях на много малко разстояние от нея, на по-малко от 40-50 см. Имах възможност да произведа изстрели, тъй като и тя се насочи към мене. Другите колеги започнаха да произвеждат изстрели в посока и под двигателя на автомобила, и по предната част на автомобила по гумите. Колата в последствие изгасна. Ние всичките притеснени се втурнахме към автомобила, извадихме отвътре жената Румяна, последствие която установихме, че се казва Румяна, и един от турските граждани, Фарук. В багажника на задържания автомобил са намерени 30 пакета хероин с общо тегло 15 кг. Впоследствие случаят на първа инстанция приключи доста бързо, мисля, че не повече от 3 месеца от деянието. Беше получена присъда спрямо от двамата обвиняеми в окръжния съд. Румяна Донева получи 15 години лишаване от свобода. Фарук Юзмен получи 17 години лишаване от свобода. Глобата съответно за двамата беше 200 000 лева за Румяна и 250 000 за Фарук. По-късно Софийски апелативен съд обаче присъди, че Румяна Донева е невиновна в извършване на престъплението, а Фарук Юзмен беше потвърдена спрямо него от присъдата от 18 години лишаване от свобода. А пък по-късно, това е тая година, след редуциране на наказанието по член 356-3, касаещо притежание, държане и транспортиране на наркотични вещества, присъдата на Фарук Юзмен беше редуцирана на 4 години лишаване от свобода и 7 000 лева глоба. Друг от приятелите на Махмуд е Асен Асенов, бившият полицай от село Богьовци. Той е заедно с кюрския наркобос при ареста в бар Мадрид. Пуснат е без да му бъде повдигнато обвинение. Тогава в себе си той носи мобилен телефон с един единствен номер в него. Този на Махмуд. Малко преди штракването на белезниците върху ръцете му, хвърля апарата. По-късно по време на разпита категорично се отказва от него. Заявява, че никога не го е виждал. Такъв телефон бе установено, че е имал и Румен Гълъбов, като най-вероятно от него е водил постоянните си разговори от Турция с големия бос. Да не забравяме и телефона у един от задържаните с 50 кг хероин край Елин Пелин. Там номерът на Махмуд беше записан под псевдонима Грозния.
Последните години масираните акции на ГДБОП срещу наркоразпространението доведе до разкритие не само на големи количества хероин, но и на синтетични наркотици. Провеждат се редица безпрецедентни акции, като дори се стигна до там да бъде задържано голямо количество амфетамин в дипломатически автомобил. Антимафиосите атакуват много апартаменти, оказали се централи за държане на амфетамин, който най-често бива транспортиран по направление Близкия изток. Известни количества остават за разпространение и в България. Много колоритен е случаят, когато при атака срещу апартамент в столичен квартал, наркоразпространителите се опитват да се отърват от голямо количество складиран при тях синтетичен наркотик, като го изхвърлят пред балкона. Ударите срещу синтетичните наркотици водят отново до Асен Асенов и дори до самия Махмуд Юзджан. Заловена е поредна пратка синтетичен наркотик, което води до разбиването на нарколаборатория. Имахме заловена пратка амфетамин, в която преди 60 годишен мъж, помощта на когото фактически ние разкрихме лаборатория, където са били приготвени синтетичните наркотици амфетамини. Тя се намира в село Търнаре. По време на разследването става ясно, че събитията са се случили в съзнанието на човек на име Али Буал. И се установи, че Али Буал е знал за тази пратка амфетамин, в която е трябвало да пристигне в Република Турция, съответно изнесено по направлението за Сирия. Схемата е проста. Наркотиците се произвеждат в лаборатория в България, като процесът е организиран от българи. След това отношение към количествата имат представители от Близкия изток. Вече бе отбелязано, че Али Буал е бил в течение, които правят възможно транспортирането им в посока най-вече към Сирия. Кой държи в ръцете си производството в България? Със сигурност това не е един човек. Но не е трудно в тези схеми да открием познати лица, като приятеля на Махмуд, бивш служител на МВР, Асен Асенов. Този същия бивш полицай се оказва в една друга схема за трафик на наркотици, а именно на синтетични наркотици на амфетамин по посока на Близки изток. На 9 септември 2004 година ГДБОП арестува трима сирийски граждани с 220 кг амфетамин. Сред тях и Али Буал. В колата на единия от сирийците са открити 100 кг амфетамин. Останалото количество антимафиотите разкриват в гаража на друг от арестуваните. По-късно по време на разпит те ще разпознаят по снимка Асен Асенов и ще заявят, че са получили количеството от него. Асенов веднага е арестуван, но малко по-късно е пуснат от съда с мярка за неотклонение. Подписка. Само припомняме оперативната информация, че Махмуд бе искал от Асенов да построят лаборатория по подобие на тази в Опицвет. Разбита е поредна лаборатория от ГДБОП. И тук схемата е сходна. Производителите са българи, а този, който поръчва количеството, е сириец. В случая се натъкваме на нещо много интересно. Съдружник на чужденеца с легална фирма е не кой да е, а самият Махмуд Юзджан. Бизнесът на фирмата е свързан с търговия с платове. Именно той провокира легендата, която прави възможно кодираното общуване между сириеца и българските му партньори. Когато той им поръчвал 50 метра плат с определен цвят, това означавало 50 кг синтетичен наркотик със съответния цвят. След решението Свиленградския районен съд, прокуратурата обжалва и ако е истина, че дори и със закъснение справедливостта винаги идва, той в този случай става така. Хасковския окръжен съд осъжда Махмуд на 15 години затвор, а Върховният съд потвърждава присъдата. Но големите престъпници не чакат, и то най-вече справедливостта. След като Хасковския окръжен съд казва тежката си дума, Махмуд Юзджан изчезва. И до днес никой не е чувал нищо за него. От свидетелски показания по едно от делата, които съм разследвал, узнах, че към настоящия момент един от братята си се намира в турски затвор. Очевидно е, че във връзка с разпространението на наркотични вещества
било то хероин, амфетамин и кокаин, фигурират едни и същи лица като разпространители, очевидна е връзката между тях, тяхната организираност. Но затекахме едно лице, което влезна в България, или има някаква връзка в България. Това лице влезе под друго име, разбира се, не е Карадавуд, но после го установихме чрез специални служби, че това е всъщност брат на Месуд Карадавуд. След около 2-3 месечна работа по лицето, той направи няколко контакти, тук сближи се с хора от криминалния контингент. Пак се съдействат на турските служби в Турция с 50 кг хероин. Тук останаха някои от неговите връзки, които вече след следствие продължи да се работи и в момента даже се работи. Така че близките престъпни връзки на Махмуд Юрджан и тези, които са около него, продължиха да работят посредством техните роднини, в случая брата на Месуд Карадавуд, посредством други хора, които са познати. Така че тази връзка не представя тези престъпни посегателства по отношение на трафика на хероин, на наркотици продължават. Канала се остава, макар и вече ръководен от други хора, от други лица, но формално за всичко това или най-малкото близост до тези неща, Махмуд Юрджан все още е на свобода и той стои и някъде, по моя лично, такава престъпна дейност, за която беше осъден. В история основателите на групировката ТИК. След дъжд от куршуми, трял 35 секунди, той е разстрелян заедно с всичките си охранители на 30 юли 2004 година в ресторант Градина Славия, намира се на столичната улица Калуман. Поли Пантев пада убит на 30 марта 2001 година, докато чака пред асансьор в хотел на остров Аруба. Той инстинктивно тръгва да бяга, след като чува крясък на испански, нададен според свидетел от убиеца. Три куршума пронизва тила му, а един – основата на врата. Килърът изчезва мигновено, яхвайки мотор. Специалисти откриват сходство между маниера на този разстрел и начина, по който през 80-те години наркобаронът Пабло Ескобар ликвидира жертвите си. Веднъж един спецполицай в емоционален разговор ме призова да направя нещо. Сега ще ви накарам да се почувствате в същата ситуация. Представете си поне 1000 семейства, които остават стабилни, защото наркотиците не са засегнали децата им. Представете си поне 1000 къщи, чието имущество е останало непокътнато, тъй като наблизо не е имало пристрастени към наркотици, че пътят до дома ви е безопасен, защото по него се разминавате с поне 1000 свои съседи, до чието ръце никога не са достигли наркотици. Щяхте да имате възможността да си представите поне още 1000 положителни неща, ако канала за наркотици, за който ви разказахме, беше прекъснат веднъж завинаги, или поне 10 години не беше позволено да се появи на негово място нов. Нарко на световната и в частност българската организирана престъпност. Разбиването на някои от каналите, по които се транспортира дрога, всъщност е пресичане на кръвоносен съд на този организъм на злодеянието. Разбира се, това не би предвещало смъртта му, но най-малкото показва, че знаем как да му противодействаме. Подобен добър опит е отплатата за общественото доверие към полицията. Разпространението е кръвоносната система, просто начинание на ентусиасти. То е планирано овладяване на ресурси, които, както имат често нематериален характер, каквато е енергията на десетки оперативни работници, отдадена в нощните часове работа, така имат и често материален характер. Значителни средства, отделени от бюджета за обучение на специалисти в различни полицейски практики, средства за оборудване, снаряжение, разходи за бензин и какво ли не още. Разбиването на наркоканала, за който ви разказахме, и задържането на неговия лидер е заслуга на много хора. Най-малко 20-тина оперативни работници от ГДБОП. Целият отряд за задържане към същата служба. Полицайите от дирекция на полицията. Полицаи от почти всички районни полицейски управления в столицата. Полицаите от Елин Пелин. Следователи от Свиленградското и Софийското следствие. Съдии от Окръжния Хасковски съд. От Върховния касационен съд.
прокурори от всички нива на прокуратурата и постовите пред килията на Махмуд Юзджан. Разбира се, добрият опит не е приоритет за всички. Ако един работи усърдно, не би могъл да свърши работата на десетки. Но по-пагубна е другата взаимовръзка. Ако един не работи усърдно, би могъл да опороти работата на десетки. И в случая да погуби живота на стотици. Не знам колко филми за мафията са нужни, за да бъде разбран механизма на съществуването й, но знам, че е достатъчно да преживееш един единствен ден по време на създаването на подобен телевизионен продукт, за да си даде сметка, че са необходими много смелост и морал, за да тръгнеш да се бориш с нея. Форд газ от петрол. Енергия за хората.